бе, шо не си приел, бе? Аз сега нямам инвайт, нямам никакъв инвайт, аз ти казах. Нищо, сега да, сега ще я намерим. Ти ми каза худом, брат, като не е светло е на едно място. Ще ми кажеш докъде е, ще я намерим. Ако моля дома, вземем от стори. Или си търся кола. Буквално на кръгчето на... обхваща трите спряна хулдвом. Добре, много хубаво. Значи, мед... топе. Енджи, вземам табата. Стар 3 шлъката, прибери ги и веб. Звяра. Някаква идея, има ли къде мода тук? Да. Идваме. Нали знаеш директ, че ти ще ми караш? И ще бъде с Бенчо. Добре. О? Идваме. Къде? А, дайте пинг на нашия кръг, реално в една от къщите, където се продава. 32. 30. Някой друг? Пели сме с пенчета на класа, това е. Чакай, да скача. Мамичка. Виж го. Окей, как ти изглежда. Мана. Взявай. Те лошите откъде трябва да се покажат. А това на мен не ми трябва. Хоча кара да зарежи. Сега. Това много хайна. Още излизат от отзаде, от задната въртичка. Това не мина зад тях. Ма не, една гръмна някой. Заебавя това тъй. Заеди ли? Аз ще си в мен на секс очи, да. Това някой просто не отиде от зада, бе. Та не гръмне бе само макойка. Да, и гледайте ни гръмните и колата. Ай, почвам го. Ай, пипетица, можеш ли да взема от земята? Ебат скала. S плюс ще правим. Митро, взял ли си? Давай. Да, бъдем в кръча.
Ако има да си. Не, по-бавно е. Това няма да влезе, да. Това има камион по виста. Къде? О, спива да го взема. Говорят човек направо до гръб. Гледаш да си под моста, правиш десен завой, учиваш към вратата на старата мета. Биеш десен и учиваш в каналите. Разбираш? Мисля, все едно минавам от сервишчето, релсите на сервишчето, по релсите към метата се едно. Да. Да бе, да. Да, днес ще съм излязъл от райот. Какво викаш? Излязах съм от радиото. А, окей. Това хили лети яко високо. Ако не е Честър, няма кой друг, да. Човек, аз преди малко още не го виждах. Това ме го чувам. Високо, височко е над мене и е височко. Thank you.
4 демона, брат. Майко. Това малко не дозавива. Колко ти остават? Yes. Unlucky. Санка, благодаря за фоллоуера. Санка, сори, батан, също ще кажа да знам. Обаче пре. Добро.
Е, чай, че това го искам. Просто съм искам да го спусна в Айва. От каналите за 3PU, само по релстата, или? Колкото е, може 4 така. Аха, там където... Да, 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 точно, точно релсите до това. Точно да, релсите до 1.87, където се пада в дясно на фризьорския, нали? И оттам тръгвам надолу и само напред си бич, аз така минавам през каналите, то е едно като мощче, нали? Значи минавам точно в дясно на Бенис, така ли? Схванах. Благодаря един Бенис. Добре, айде. Дадоха ми се фикс на колата. Може и вие да влезем, те, ама както прецелят. Каре, каре, че са здрави. Един, нали знаеш? Какво, какво? Става един. Добре. Хилето не го чувам, сигурно пак някъде на нагоре. О, ташаци, ташаци. Силно 1, 2, 3, 3, 3, 4, 1, благодаря. Карай бе, карай бе!
Иля, какво стана? Да, бе. Ако се съвети към вас, това е мой знак, който ми тръпта плана. Не отивам към релсите. То мене не гони само един, то това е хели. Да, едва е. Получи само един да гони. Четири са, четири са спокойно. Другите са много назад. Ти е хубаво. Двама са, на релсите са. Отляво ли отясно? Отляво. Майка. То не трябваше от тук, ама трябваше от други място да се знаеш. Ай, ти ще излезеш, ако за панелите се чуеш, ще излезеш от тази тук. Абе, вие ми го напихте много тежко. Що? Сам имаме противолокация на 30. Минах от некъде, тогава от друга да е. Ело, те тунели. Това са на лимана рампа, дето идваш долу към Бенис. Рампата на Бенис са ляв, ляв, караш по Рилс. И ще видиш камера. Тоест трябва да миниш през Бенис, тоя дето долу там. Не усетих. Пата, аз гледам други работи. Как да мина от тунея релси, бе, бат? Сеча не мога да се сепа. През някакъв мост минаваш той. Такъв на релси, мост на релси. Но тук, ме, да. Но тук е. Е го моста. Аз минах през тотално грешните релси, бачо. Тук леко, леко, леко. Тук трябваше вдясно. Десен си по рампата на ляв, ляв, креватата на мен. Оп, идваш към нас. Да, да, тук съм. Можах да го започвам. Не можах. Той направо му беше залепен на тебе. Вземи ме, бе, глупак. Чакай, че му правих място. Имаш ли такова? Имаш ли патрулка? Виждър ли такъв? Патрулка много назад. Ма, хелито не знам къде е. Що поня лети много на високо, брат? Принципно не го чувам, брат, ама има патрулка много назад зад мене. Над нас, около нас. Още на мястото. Да, да. Не, я помня да правим на пъчпона.
на Legion нямаш... Да, аз проблем е, хели нямам, брат. Не го виждам във въздуха, честно, не го виждам. Би някъде в червен гараж, бял гараж, някъде с кримоната. Добре. Не, направи го. Вързания. Как не върза човек? Ай, хели, той по мене вече. И той по тебе. Не. Стига. Кой план на фъжба, че аз съм се концентрирал? Там трябва да бъдам. Тревата. Тревата тясното се е. Там, бе. Нали има една рампичка, дето се забава? Да. Да, да. Не да го правим сега. Как е че още не знам? Нито хели виждам, нито полицейски коли. Е, че искаш аз да запускам, бе? Ай, го хелито, пред теб. А, караш ти, бе. Моли се да не ме спайкнат. Да, мина ли пред Бенни да оправя GTR, бе? Няма, бе. Ти из другата посока, давай надолу. Добре, бе, прав си. Давай. Ние май сме чисти. Не, имаш какво. Хели има ли по мен? Не, на другата посока. Бегай. Ще знам къде е дропов. Дропов къде беше? Далеко е. Не е по-тръгвен там, като ще мога. Не мога да отлепнем, а кай, напред. Не, ще е по-гра. Така, виж как? Когато ти каза, да не му спутното тръгна на другата страна. Така, как се че джера? Виж, не така. От като са постат, ще постат към това. Разбираш? Това е да ме завъртат и да минат. Май нямам хели, ама да, или е много на високо или не знам. Не, няма го, загуби го. Не ли чуваш? Още в богата го загуби. Потръгна в другата посока. Не май сме чисти. Той изчезва там за 5 секунди. А? Как нямаш бе, рефреш ли три пъти ти инвайтнах? Не, дай, виж сам. Бате, нищо не мога му чува. Приява, какво каза? Приява. Чакай, също така, стоя му. GG, сбатчо. Еус, китаец е с немска кола.
се бачо! Ей, дигнах B-клас в раун. Ало? Нищо, карах блудоса. Звънял си, ама нямаш къде ти дигна.